В началото на мандата си поех ангажимент пред жителите на община Котел да възвърна старата слава на родния ни край. Днес съм сигурен, че разликата вече се усеща, както сред всички жители, така и от гостите, избрали Котел за своя туристическа дестинация и място за почивка. Мандата не беше никак лек. Преминахме през много трудности. Наводнение, COVID-19, липса на редовно правителство, криза с снабдяването на дърва за огрев, инфлация, липса на бюджет, но въпреки това община Котел остана финансово стабилна. През мандат 2019-2023 аз и моя екип направихме всичко възможно да подобрим социалната и здравна среда на живота, да търсим решение на проблемите за икономическото развитие и туризма. Изпълнихме важни инфраструктурни проекти. Заставаме до всеки един от жителите на община Котел, за да решаваме и ежедневните, и приоритетните проблеми с идеята да превърнем всеки един жител на община Котел в част от управлението на общината.